моята дисертация, така че тук може да прекараме около един час, но няма какво има. Мелес на латински. Най-ед... Не, това е Ивайло. Кони, ела. Кони, ела къде? Там нареждаме, тя е много силна. Това е най-едрият представител на семейство порови в България. Мустелиде са поровете, мелес са язовеца. Живее в дупки под земята, които копае сам. Виждате, има огромни ногти. Живее на семейни групи, които в България най-често са от 3-4 индивида, в страни като Англия достигат до 30 индивида, но там е и защитен вид, в България е ловен вид. Среща се в по-голяма численост в равнинните райони, близо до човека. В планината се среща до към 1800 метра, но в по-ниските степени. Храните предимно с растителна храна, различни видове плодове, посещава царевиците на хората. Разчита предимно на обонянието си, иначе вкъщи има по-слабо зрение. Точно хищник? Да.